Здравейте. Аз съм ви Бадви Гошо, дето яди манджата лошо. Днес ще ви разкажа за едни трима депутати. Ще си говорим за политиката и за днешните санкции. Първия – група Гард. Втория – група Сабя. Голяма сабя вади. Третия, но не на последно място, група Кар. Не идва от Хасмо, просто Кар. Сега, аз малко тико имам, извинявам се. Да продължаваме нататък с техните визитки. Той на сърце ти е кмете, той обича кмете, той ще плаща с кмете. Съм Галинов. Аз съм партия Меч, Сабя. Значи, аз за вас съм човека. Човека на народа съм, господин в костюм. Аз ще оправя България и Франция може. Да, момбето ми. Искам да ви дам на всеки един канал ще имате. Телевизия ще имате, ток ще имате, вода, сметки няма да плащате. Аз ще ги платя, аз пари имам, аз имам от държавата, да. Сабя имам, внимавайте, защото аз съм Сабя. Имам Сабя. И какво да ви кажа друго, цигари ще ви дам да пуши там, да имате тютюн. И туалетни. Да, ти. Аз съм човека, гласувайте за себе. Чика Марибун Кутини мандрамя. Така, опа, здравейте. Аз съм партия К. Искам да гласувате за мен. Ще ви дам някой лев, не бойте се. Така, ако гласувате за мен, ще ме много внимателно. Аз съм пиян, не съм просто. Ще махна легналите полицаи да карате силно, с 200. Убий матурист, спаси дете. Това е много правилно. Трябва да убиеш матуриста. Той не е хубав човек. Така, ако гласувате за мене, ще ви направя много работи. Сбор навсякъде ще има. Където отидеш ще има батаци. Така е, в нашия живот е така, трябва да има батаци. Гласувайте за мене. Така, ако не гласувате за мене, ако гласувате за партия Сабя, там много съжалявате. Там ще ви направи всичко много зле. Защо? Защото там ще ви спрат цигарите. Ще ви спрат пинето. Ще ви спрат той. Да. И така, ако гласувате за мен, пък много хубаво ще видите. И аз съм партия 6-7. Ови! Здравейте, приятели! Аз съм партия Гард и днес са изборите и ще говорим какво направи. Мога да ви кажа, че днес двамата лаги въобще не ги слушате, въобще не ги слушате. Партия Меч бил. Къв партия Меч? Мари Меч, ако му тупна една партия Меч, ще го направя партия с Меч. Ох, се удари крака. За другия къв бил там партия Карли, партия Марли бил. Какъв кар бе, брат? Какъв кар? Той не му варил пътя и той ще тръгнал да обещава на хората. Вери го ти, бе. Аз ако съм. Какво ще направя за вас? Ще имате коли, гориво, безплатно. Разбирате ли? Автомобилните гуми даже не са нужни. Разбирате? Плата ще вари. Аз ви обещавам. Така, ако аз печеля, не да се прави, ама ще има намеци, разбирате? Ще има намеци от тютюнници, разбирате? Ако фина от тютюнници, го правим, разбирате ли? И а пък, не зоната лавачи въобще не ги свети, защото както си гледали по новините, аз един път, он не отива при Бог. Будапешт. Бил съм там 2 пъти. Искам да ви кажа, че Румъния, оня Франция ще да оправят, и България не може да оправя, Франция ще оправи, виждате ти. Пък другия е 6-7, че баща ти се да прави 6-7, 6-7 бил той. Не моля се тук, асистентка, дайте ми брата. Ко ми даваш тима? Дай ми тук брата, ама. Виж ти, запалка ще ми дава, пред изборите аз не пуша. Гласувайте за мен.
Ако ни гласуваш, ще разбереш кое е гад. Кога разбраха за момчета, че говорите за мен и за партията ми някакви такива, какво става, бе? Ти къде си в моята партия, няма да се обадиш. Ма каква партия, бе, човече? Аз съм Сабя. И какво Ти ще като си представя? кар, аз му кар. Айде. А ти, бе? Ти точно днес говориш за мен, 6, 7, Mix 7, какъв си ти, бе? Той е пиян. Кой ти кажа? Хубаво, не те ли е срам малко, човек? Събрали сме тук комисията да таковим да... Това е тази Сабе, бе. Ще пише малко. Ще пише. Пи още, пи. Пи още, бе. Пи още, бе. Момчета, чакайте, бе. Чакай, бе, чакай. Момчета, три са събрани да гласуваме. Ние три са събрани да ги гласуваме. Чакай! Абе, чакай, три са събрани да гласуваме. Три са събрани да гласуваме. Ей! Три са ми вас, сега са такива малко. Стига, бе, ей! Чакай, бро. Почкайте! Стънете, бе! Стани ма да стане! Ще да гласуваме! Борима! Айде, стани! Чакай, бе! Чакай, бе! Айде, сядай си долу! Сядай! Не, момчета, ще ни беше хубаво. Не, да поговорим. Ето, аз ви докарах нещо тук. Вземете го в устата, моля ви се. Стата. Вземи го в устата, бе. Седа, Хубаво, човек! после що да не го бия? Чакай, успокой се, не е така. Айде, ти ще идеш. О, бре, о! Не, баба, ти. Айде. Айде, я да я малко. Беден народ, бе, майка му да е. Както за изборите, за тях останките за мен е пакета. Тя е майка ти е пакета от баща си, ама. Айде, сега да поговорим. За за мен. Гласувай за мен. За мене! Метек, метек, метек. Чакай, при... Ai so pena varomanen